Помните ли, когато говорих за Украйна, какво ще се случи? Украинците с байраците сега ги няма. Не ви ли срам, дет накарахте да се бият с руската мечка и мечката не трепна и ги изяри, ги на парцали ги направи. На парцали ги направи. Украйна я няма. А Русия цъфти и вържи. Да. Украйна я няма. От 53 милиона или 6 са били, като се отделят, сега са под 20. Нито пенсии имат, нито инфраструктура имат, нито ток имат, нито ядене имат. И една камара осъкатени и избити. Да слушате такива тагаренковци, маночовци, да бутат паметници. И накрая руснаците им отиваха на гости. Което ме притеснява, че стане с България. И ако стане с България, сега, млади момчета, да ви обясня нещо. Карбовски се опита да обясни нещо, но както така в негов стил, журналистически, пълни глупости каза. Беше взимал един щупен калашник, дал нам какви пари, 300 пъти го каза, и да обясни на една дъска, кои са държали калашници. От 20 до 30, от 30 до 40, от 40 до 50, от 50 до 60 години. Нали? Аз ще ви кажа нещо. И Карбовски да слуша. Той, че си държал калашник, не значи, че сега мога да си отидеш на война, бе. Аз съм предпоследния набор, който е служил истинска казарма. Предпоследния. След мен имаше още една година, де служихме 2 години. И след той ги направиха година и половина 90-та година. И след той станаха като пионерски лагери 1 година, половин година и накрая махнаха. Това, че аз съм държал автомат и мога да стрелям с автомат, не значи сега мога. Аз тренирам всеки ден и трябва да ви кажа, че ако му облекат с пълно бойно снаряжение, което е минимум 20-25 кг, то зависи какво е бойното снаряжение, и трябва да направя 20 км марш на скок, аз не мога да направя и 5 км с 20. Нали си представяте, те с младите, помислете, дет ходите по фитнеси, да вземеш един лос на гърба. 20 кг и цял ден да си с него. А има и по 25, по 30 бойните снаряжения, зависи каква е мисията. Зависи за къде ще сложат. Така че те са от 50 до 60. Значи последните са на 54 години, дет сме служили. Кой от тези 54 годишните може да отиде на война? Кой, бе? Кой от тези от 40 до 50 годишните? С тумбаците, с болестите, никога не си мърдал задника. Колко ще отидат? Колко са държали автомат? А вече от 40 надолу става страшно. Те не могат да се строят. Нито в редица, нито в колона, нито равни знаят, нито мирно. Но Тагаренко, млади хора, млади момчета, и той е Манолчо, и те са там дървени философи, те ще избягат, те няма са тука, но вие ще сте тука. Кирчо ще замине на островите, Боко този предател, дет пригърна всичките, той долу-горе се държеше Певски, Мевски, нито едно няма да има тука. Но вие ще сте тука. И кога обявят военна мобилизация, когато дойдат руснаците, що че им писни, както на украинците отидоха на гости, украинската армия с запаса е била 2 милиона. Знаете ли, нашата армия, остраната сега в момента, с запаса е 50 хиляди. Украинската 2 милиона я няма. С целия Запад зад гърба им. С целия Запад. Ние имаме 25 хилядна армия в момента, ако може се нарече армия, и ние сами ще са Тагаренко обсъждали сами да пердашем руснаците. Когато дойдат руснаците тук, докато дрънкаме ни, защото те ни назакачат. Никой нищо ни назакача. Но има едни ръмчакали, има едни антикомунисти, антисъветски съюз, антиини олигофрени, които нямат нищо в тази глава. Папагали, дето не могат да се представят какво ще стане. В Украйна стана, бе.
Дете ехте знамената, що ли отидохте там? Ари де варете. Един отиде, те му пръснаха мозъка. Що ли отидете? А младите тука, само че руснаците ще дойдат. Като бутнете още един паметник на Алеша и хората ви викат, сприте се. Но вие си скролвате, вие си мажете, всичко ви на един клик разстояние. Мали хора. Обаче, когато стане да ви извикат, когато да нападнат, когато дойдат, тук ние нямаме време, те ще напризнат, те ще направят военна мобилизация, което значи, казват, мъжете в България от 18 до 60 годишна възраст, това се прави 12 часа вечерта, се обявява пълна военна мобилизация. Това, че ти не си държал пушка, те за една-две седмици долу-горе ще обучат колко да ти пръснат мозъка. Това, че не си бил ходил казарма, ти си призован и отиваш във военното окръжие. И хората те почват. Ако не отидеш по време на война, могат да ти пръснат мозъка и дори да наградят то, с който ти го е пръснал. Защото се брои за дезертьорство. Или ще те натикат от затворите. Вие не знаете какво значи военна мобилизация. Халхабер нямате за какво. Това не е скролване, бе. Това не е мазане по телефона, бе. Това не е кликване, бе. Това не е Амазон. Това не е AI. Не е IT. Виката е тука и те карат на бойното поле. На бойното поле. Искам от вас, млади хора, да си направите един експеримент. Да излезете като съсли от тези телефони, да ги оставите и да отидете някъде през нощта, като мръкни, на едно такова място. Да вземете един шансов инструмент. Веско ще ви го покаже кой. Имахме един шансов инструмент, една лопатка, другия има кирка. Единият докато копае с кирката, оня с лопатката изрива и си ги сменяме. Да направите окоп. Вие не знаете кой е окоп. Гроба ти, в който ще ти пръснат мозък. Острей да слоите пръста и в този окоп опитайте се, изкопайте, да седите и да чакате врага. Знаете ли как се чака враг? Там, в окопа, в гората. Нито цигара мога да палиш, нито огън мога да палиш, не мога да стоиш на топло. Ако има танкове, то няма да има, защото няма танкисти, защото няма кой да ги кара, или БТР, те се окупават. Нямат право да палят. Няма къде да се стоплиш, бе. 24 часа днеска. Още 24 часа утре. Още 24 часа други ден. Там в окопа. Се реш там, еш там, реш там, спиш там всичко. Защото ние сме го правили. Ма вие не го знаете който е. И Манорчо, ако случайно е ходил, да си помисли, ако го дигнат и него да се оттърве. Да го питам. Кой от нас 50-60 годишните ще издържи? Кой от вас ще издържи, бе? С 25 кила бойно снаряжение. На студа. Там. Вие младичките, ако ме пуснат в тази гора до вечера в тъмното и като две клонки, като пукнат и ви с***трали. Кой ще се би, бе? Тагаренко? Кириленко? Бойко? Ви, бе? Вас ще избиват. Вас. А оне сидат подготвени години наред са били. По Сирия, по Афганистан и сега в Украина. Ще ви напръскат мозъците. И тези буклуци ще ви пратят да ви избият. Тагаренко. Кой от НАТО ще си дигне задника за нас, бе? Вие нормални ли сте? Кой, бе? Ние сме били в НАТО и те не могат да нападнат. Няма да им трепни. Няма да им трепни. И НАТО няма да се мръдни задника, що следващи са те. Кой? Те са от парадите ли ще се бият? Вие си мислите, че като сте шарени, няма да ви извикат? Всички са там. Всички до един. От 18 до 60 годишна възраст, мъж, пише ли мъж, ти си там. Ако не си болен нещо и не мога да вариш. Пак ще викнат. В Украина ги събират с автоматите, ги варят от къщи. И го кара да го застрелят. Ей, такви скат тагаренковците. Те събаряха паметници. В Украина. Какво направиха? Има ли Украина? Няма Украина. Няма да има и България. Млади хора, помислете си кой е прикам. Проверете какво значи
Военна мобилизация!